представянето на този прекрасен автомобил, сътворен от българи. Сега бих желала да дам думата на господин Росен Даскалов, който ще ни разкаже повече за СИМ и един от главните виновници за това всички да сме тук. Добър ден! На първо място искам да благодаря на всички вас в този студен мъглив зимен ден, че се отзовахте на нашата покана да присъствате и на представянето на нашия автомобил, нашия автомобил и съответно състезателен обучен вариант в България. Искам на първо място да кажа, че причината да сме тук е единствено и само на човека до мен, на Владо Иди, за когото благодаря. Благодаря много за доверието и за моралната подкрепа за това, че ние трябва да направим също това представяне в България. Преди месец направихме това в Англия. Предполагам, не много от вас знаят, че един английски вестник писа, че ние сме първият английски производител на хиперавтомобили, който цената му е по-ниска от цената на една къща в Англия. Което, нали, все пак е така много мотивиращо също. Искам да започна накратко историята, как така стана, че стигнахме до този ден днес. Искам да направя всеки един от вас съпричастен на това, което ние мислим, чувстваме и от тук нататък възнамеряваме да правим с този автомобил. След това ще продължи господин Идеев с проекта, който основно искаме да привлечем вашето внимание за България. Какво да кажа? Много повечето хора от вас ме познават. Аз от малък се занимавам с картинг спорт. Тук съм подготвил един малък слайд, който ще покажа. Това е от 1983 година. Виждате всички нивото на картинга тогава. Любовта към моторните спортове винаги била в кръвта. Предполагам, повечето от вас знае, че това е семейна традиция при нас. Оттам нататък дълго време се занимавах само с бизнес. Преди 5 години реших, че сънувах няколко пъти, че стартирам едно картинг състезание. Отидох, купих си един картинг, той се оказа неподходящ. След това Коци Маршалов, който е някъде тук, ми продаде неговия стар. Започнах да карам малко по малко, след това едно BMW, което повечето от хората тук знаят, съвсем на майтап за реклама на нашето дилърство, което имаме в Русе. Купихме една стара MPT-ца, казвам етап, първата година станахме третия от шампионата. След това, естествено, като пилот по картинг, изобщо този автомобил не ме удовлетворяваше, беше много тежък отпред, трудно завиваше и така нататък. На следващата година направих много промени. По него на третата година направихме силуетен автомобил, който външно беше BMW, а вътре беше много подобен на този, който който представяме днес в момента. Повечето от вас знае, че има и такива класове на Kia, такива шампионати. Причината, поради която стигнахме до там, беше, че аз търсих за себе си автомобил, който искам да купя и който като седна наистина се чувствам като в картинг. Така, повечето от вас са сядали в картинг и знаят какво усещането, ще ме извинявате, че постоянно го поставям на първо място, но за мен, както и за всички редетели на моторните спортове, смятам, че няма две мнения, че картинг е основата на всеки един добър автомобилен пилот. Не намирайки такъв автомобил, смених няколко Porsche-та, BMW, след това знаете всички, че закупих и автомобил от Англия, пригоден за такива състезания. Не намерих такъв автомобил в пазарната ниша до цената, която е допустима за мен като един бизнесмен, нали, да изхарча. И реших, че мога да се пробвам да направя такъв автомобил, който не само на мен да е пригоден за ползване, а да може да се ползва и от останали също така хора, които са срещнали подобен проблем като мен. Така започна историята. Започнах да обикалям по панели, по представения, по фирми в Англия. Съвсем случайно срещнах Фил Мац, който е тук сред нас, на един панаир, запознахме се, говорихме накратко, след това срещнахме още веднъж, аз му представих набързо моят проект. Естествено, вече бяхме мейли дизайнер, бяхме направили някакви първоначални проекти на фона на това, което имахме като опит с BMW
състезанията в България. Пак искам да кажа, за мен състезанията в България много ми помогнаха, защото поставиха една основа, на която ние стъпахме и продължихме напред. Фил на третата минута каза: окей, аз съм с тебе, давай да действаме каквото можем. Искам да му дам накратко две думи да кажи за това, което ние направихме по-нататък. Фил, заповядай. This project started a few years ago now. Rostam arrived to see us in the UK. We had this strange man arrive and say, I'm going to build my own racing car. How much money does it take to do this project? And 3 years down the road, or 2.5 years down the road, now where we are, I would never have thought we'd be where we are. And so Ross has worked really, really hard with the team, and it's been excellent, and it's been a brilliant project. His first words were, I've got to come see you because I want to build my own racing car. We understand and we know how much it costs to build a project such as this. And I take my hat off to Rossum and his team. И аз подадох Росен. And they've done a wonderful job and the visions are outside to see. Те направиха една страхотна работа, страхотна визия. Excellent cars and they are built to your most best quality specifications. Построени с възможно най-високите спецификации на качество. The SIN project is designed for quality and safety. Е базиран на качество и сигурност. The car's price, цената на колата, is excellent. Е прекрасна. The quality and the safety aspect of profile cars such as supercars are 100% and that's what it must be. When you drive these cars you will realize why they've got to be that way. It's top quality and again, well done. Това, което Фил пропусна да каже, аз много се вълнувам, ще ми извините за което. Това, което Фил пропусна да каже, че благодарение на него след няколко месеца борба, по-точно бяха 7-8 месеца, ние успяхме да хомологираме шасито на състезателния автомобил, който проектирахме за пръв път. Така на снимка да виждате един от най-първичните дизайни, който бяхме измислили с нашите дизайнери, след това ще разкажа за него. Благодарение на него ние успяхме да стъпим една стъпка напред. Всички автомобилни състезатели в България знаят колко е трудно да си узаконят автомобилите, те да бъдат хомологирани с изискванията на FIA и така нататък. Фил работи над 20 години в този бизнес, продава, конструира и подпомага създаването на такива шасита и конструкции. Така че изцяло него беше заслугата да успеем и за такъв кратък срок да се сборим с MSA и с FIA да хомологираме нашето си, което
е 95% абсолютно същото, както в уличния автомобил. Така че това, което той каза, е наша основна цел. Опита, знанието, сигурността, която има в състезателните автомобили, да бъде пренесена в уличния автомобил, който да бъде много близко копие, основно по идея за сигурност, стабилност, представяне на пътя. Оттам нататък нещата се развиха последния начин с първия автомобил, който, първия дизайн, който виждате тук. Бяхме го направили с нашите дизайнери. Дойде един наш клиент в сервиза, който е доста екстравагантен и има фирма за производство на оборудване за дискотеки. Работи в цял свят естествено и е признат. Погледна този дизайн и каза: Росен, ти си направил нещо супер отекчително и безинтересно. Аз никога не бих си купил тази кола. Ние се водихме единствено и само от стандартите на аеродинамиката. Знаете всички визията на всички AMS автомобили в щатите, съответно те са там много популярни. Наистина ние се замислихме, на следващия ден решихме, че е прав. Той каза: аз искам да бъде нещо екстравагантно, което да ни прилича на нищо останало, което аз като го видя да кажа: вау, искам го този автомобил. И тогава дадохме наистина воля на нашите фантазии, загърбихме малко правилата на аеродинамиката и изискванията, които нашите английски партньори поставиха. И резултата, който виждате на улицата, е следствие на този първи дизайн, който ни направихме. Участвахме в 2013 година първи автоспорт в Бирмингам. Интересно тук беше, че аз обходих всички фирми, които естествено, понеже работя в Германия много време, които могат да правят съответно форми и калупи за такъв тип автомобили, произвеждани от композитни материали. Цените са доста сериозни, така поставят една доста висока летва. И аз прецених, че вместо да давам и няколко стотин хиляди за машина, която може да направи тези форми, искам да се пробваме да си направим собствена машина, за да си ги изрежем сами в България и след това да бъдем абсолютно гъвкави, както и сега сме, да може всичко да го променяме в движение. Цяло лято на 2012 занимавахме с проекта на тази машина, която тръгна в началото на декември с много трудности. Панера беше платен, проектиран, Фил беше организирал абсолютно всичко. Ние трябваше да представим нещо на този автопанаир и с месеци, седмица, денонощна работа успехме да направим този автомобил, който подчертавам беше в движение. Нали? И имаше страшно много недостатъци, но страшно много ни помогна, защото ни представихме нашата концепция. Чухме мнението на страшно много хора от страната, където моторните спортове са родени, всички знаят, в Англия. И най-важното, което е, срещнахме тогава Фред, който няма да забравя никога. Дойде на нашия щанд и каза: виж, Росен, не се познавали, много хора съм виждал, които идват, минават, показват нещо и заминават. Ако искаш този автомобил да бъде пригоден за състезания, трябва да направиш това. Изброди ми около 10 неща. Аз казах: изчакай малко само да се взема химикал, записах абсолютно всичко. И след като се върнахме в България, анализирахме неговите препоръки, защото той беше единствен човек с такъв опит в моторспорта, който дойде и съвсем така откровенно искаше да ни помогне за развитието на автомобила. Хванахме, запретнахме ръкави и преправихме абсолютно целият автомобил за няколко месеца. Говорим за промяна на тръбната конструкция, удължаване на място за краката, слагане на централен резервуар за седалките, централни гайки на състезателния автомобил, промяна на баланса, настройка на много неща, които бяхме така подминали или поставили за по-нататъчен план, по негово мнение. И съответно изработихме по възможно най-бързия начин един нов уличен автомобил, който това са кадри от първи автоспорт. Това е нашия сертификат за регистрация на нашето шаси. Тук виждате и следващата вариация на този автомобил, която представихме на най-големия, вече мога да кажа сигурно, че това е най-големия фестивал в света. Събиране за спортни, състезателни и рейсинг маняци, казва се Гутово, предполагам, че повечето вас го познават в Англия. Пак благодарение на Фил, аз изобщо не бях чувал за този фестивал, нали какво е това. Фил каза: трябва да отидем на Гутово. Аз искам добре отиваме. Ами Мишелин трябва да поканят, ние направим една среща. Ами добре отидохме, те много харесаха проекта, нали, ни обещахме, че ще работим с тях. Естествено и те ни поканиха и ние се отзовахме в Мишелин топ 40 рън,
който са автомобили от класа на Pagani Koenigsegg, ще ви покажа по-нататък снимки от тази година и бях леко шокиран, защото нали, така, не смятах, че място не е точно там в този момент, но хората много ни харесаха проекта, автомобилът се движеше, карахме го, даваше сравнително добри резултати. И съответно това пак се снимка в Гудол. Съответно след като се върнахме от там през лято на 2013, решихме, че трябва да обърнем внимание на състезателния автомобил, защото нещо основно, което ако не съм пропуснал да ви кажа, искам да кажа, че за мен фирма за производство на такива автомобили, която няма опит в състезанията и не прилага техниката на състезателните автомобили ежедневно, т.е. не усъвършенства автомобила чрез състезания, както сме така благодарени на Джон Друг, наш приятел, измислих нашото мото From Racing to the Road, нали, което означава от състезанието към пътя. Аз смятам, че без този момент със състезанието, което се надявам благодарение на, и на Владо Илиев да продължим в бъдеще да развиваме във всякакви видове формати и шампионати, уличният автомобил не може да бъде достатъчно добър. Ще ви обясня накратко защо. Направихме автомобил, както казах, по препоръките напред. Изобщо не знаех дали ще го видя отново и така нататък. Не знаех, че той поддържа шампиона в този клас, който започнахме да караме в този шампионат GT Cup в Англия. Състезание от Silverstone, първата сесия, един пилот с едно Ferrari ме удари. Съответно колата беше с по-голямо качване. Веднага взехме от уличния автомобил носачи, шенкели, преправихме колата. Англичаните от фирма и отбор на Aston Martin бяха в съседния бокс до нас и просто стояха така облегнати и нагледаха какво правим, нали? И дали ще успеем и да се справим. На следващата сесия ме удари пък някакъв друг автомобил, този шампионат, който Владо, след като гледа последното състезание, каза, че според него не трябва да караме там. Аз мисля, че напротив, точно там място, защото е много конкурентен, с страшно много не спортна злоба, ами с много агресия в пилотите, които се борят за по-предна позиция. И с всяко състезание някой нещо не удреш и ние виждахме за какво става дума, слабиме става автомобила, веднага приправяхме за следващото състезание, следващата сесия, възможно най-бързо автомобила. И така на първото състезание в Силверстон постигнахме последния ден 9-та позиция от 30 няколко автомобила на решетката 36 мисля часа, което мен много ме мотивира. Най-вече, което срещнах Фред, който дойде в бокса, видя автомобила, погледна от ляво от дясно горе надолу, дойде, стисна ми ръката и каза: това е първият човек, който виждам да изпълни точно стриктно това, което съм му казал. Нали? Искам да му дам две думи, все пак от тук нататък нещата се случват само и благодарение на него. Фред, заповядай. Firstly, welcome and thank you very much for turning up to the presentation today. First of all, първо искам да ви благодаря. Добре дошли за презентацията, дойдохте на презентацията ни днес. As you've already realized, I met Rosen at the Autoswap show in England. Not really taken him too seriously, I've made and met quite a lot of people that are doing the similar project and always failed. Както и Розен каза, аз срещнах Розен на шоуто в Автоспорт в Бирмингам и директно му казах, че съм виждал много такива проекти, които показват нещо наистина интересно, след това нали, фалират. The next time I met Розен was at Silverstone. That's when I realized that Розен, Sim Charles are serious about this project. Следващият път аз видях Росен на Силверстоун и наистина тогава разбрах, че Синдрес и Росен на един сериозен проект, който ми харесва. We then spoke again and we basically we were talking about making the car. He said, what do you see? Is anything wrong with the car? He was a very constructive guy and he wanted to know if there was anything we could change on the car to make it quicker and make it better.
На мен е малко трудно, предполагам, че повече от вас разбират английски. Той каза, че ние водихме много разговори от основна темата, какво трябва да променим автомобила, за да го направим по-добър, по-бърз. After looking at the car and watching him realize that needed suspension and chassis redesigning, Razan invited me over to Bulgaria. След като аз погледах основно шасито, забелязах, че то трябва да се преправи основно и след това Росен ме покани в България. Which he set me to work with his head designer, Simeon, and Simeon and I sat there for a week redesigning the chassis, suspension, and making the car as good as we possibly could. След това Росен остави за седмица с неговият главен дизайнер Симеон, който е тук между нас и аз съм още веднъж му благодаря за целият труд и работа. И ние за една седмица преправихме автомобила в вида, в който аз смятах, че трябва да бъде. By using the latest technology on this chassis and tubes that Phil obviously supplies, we then came up with this new chassis, which gave Rosen a very short period to actually make and produce this new car. Използвайки последните технологии и това, което аз искам да добавям думите напред, е неговият опит, защото той се занимавал над 20 години с подобни автомобили. Последните 7-8 с автомобилите Мосле, които са подобни като конструкция. И използвайки опита на Фил с материали, които са съвсем нови и повечето така отборници използват, било поради цена, било поради незнание, ние успяхме да постигнем един съвсем нов автомобил. Sure enough, Rosan and his team produced the chassis and a new car, and we took it to the track and tested the car. With a bit of fine tuning, the car was excellent and soon realized the potential of the car. So next season we are hoping for some wind and some travels for the car. След като поставихме автомобила на писта в реални условия, със съвсем малки настройки, ние веднага разбрахме, че автомобил има много голям потенциал. Също така разбрахме, че следващата година ще бъде много добре представени. I would just like to say that Tracksport are very excited to be involved in this project with Rosan and Simcars. So we hope for all of this work to continue for many years to come. So thank you very much. Това, което искам да кажа за последно е, че Tracksport, това е фирмата напред, и аз сме много щастливи, че имаме възможност да работим заедно в този проект и се надяваме това да остане и да бъдем заедно за много години за напред. Благодаря ви много и аз много ти благодаря. Това, което Фред пропусна да каже и което аз искам да отбележа е, че ние двамата осъзнахме, че няма как да направим високи резултати нито на улицата с нашия уличен автомобил, нито на пистата с състезателния автомобил, ако не проектираме два съвсем различни автомобила, т.е. две съвсем различни шасита с различни окачвания, сетапи и така нататък, които са много аналогични, естествено като конструкция и дизайн, но всъщност сами знаете, че основната разлика между състезателния и уличния вариант е примерно височината за движение от пътя. При състезателния автомобил той е проектиран за клиранс около 50-55 мм, докато при уличния това е 140 мм, което сами виждате, че с едно и също шаси хората, които са запознати с техниката, това няма как да се постигне. Така че ние оттам нататък разработваме успоредно два абсолютно различни автомобила, които са много аналогични, пак казвам, като дизайн конструкция, но всъщност да, пластмасите са еднакви, да, направени са от традиционно аналогично сходна форма, но оттам нататък всичко е насочено строго и конкретно към определената цел, за която се използва автомобила. Оттам нататък искам да кажа, че ние впрегнахме ръце и следващата цел, която си поставихме, е да се научим да правим композитни материали
защото тези нови автомобили, които конструирахме с Фред, изискваха леки карбонови панели, които нямаха нищо общо с полиестерните панели, които използвахме преди това. Това беше също едно страхотно голямо предизвикателство. Първо обиколих България всеки, който се занимава с такива неща. Хората не са много, но все пак получих доста така познание и сапорт. Благодаря за което на всички, които ни помогнаха на първоначалния етап. Но естествено, основната помощ дойде от Траксплот. Фред доведе неговият специалист по карбони, който се казва Греем и който стоя две седмици с мен и с моя екип и така въведе в основите на това производство. Естествено, не беше лесно и в момента не е лесно. Карбоновото производство е страшно капризно. Тук показваме развитието на автомобила след това. Но с един карбонов детайл ние печелим в някои случаи до от 5 до 10 пъти подобряване на теглото срещу много голяма здравина. Без да искам и направихме така няколко краш теста вече на автомобила, който показва наистина, че изчисленията, които сме правили предварително и материалите, които използваме, са много издържливи в тази посока. Не искам да се хваля с това, защото не е много приятно. Така, следваща стъпка след това беше с усъвършенстването на двигателите за уличния автомобил. Фред казва, двигателите са мой проблем, аз се занимавам с това нещо, аз имам двигатели, които са добри за този автомобил. Ние използваме двигателя Chevrolet. Базовия вариант, за уличния вариант се казва LS3, за състезателния LS7, но това е само блока, който ние използваме. Оттам нататък всичко се доставя от специални фирми от щатите, които произвеждат точно за състезателни цели всеки един детайл. Използвахме на едно състезание двигателите на Фред и се оказа, че всъщност той също е бил заблуден в неправилен подбор на части, недобър ремонт и така нататък. И както сами знаете, аз от малък обикалям и стържа покрай двигателите, нещо нали, изгубявам, почнали сме от ладите на баща ми и така нататък. И към това за мен изглежда не толкова сложно, плюс това имаме квалифициран персонал, който е обучен по най-новите технологии и методи за ремонт на BMW. Искам да кажа и да благодаря на всички колеги от BMW Русекар, които много ни помагат и основно на Петър, който е тук на снимката. Той по инициативата напусна отбора на BMW и каза, аз идвам при вас и ще се занимавам само с това. Всички знаете, че ако нещо се прави внимателно и се пита за всяко нещо, успеха ни може да ни постигне. Първият двигател, който ние направихме и тествахме на предпоследното състезание с новия автомобил, постигнахме над 600 коня с съвсем базови настройки и така нататък. И както и сме приложили в журналистите, в прес папките, едно класиране от мисля, от генерална тренировка от Олтън парк. На тази писта просто ще изпреваря малко събитията. Автомобилът, новият автомобил, който ние наистина много се стресирахме да произведем тази година и да го тестваме преди края на сезона, да може да сме сигурни, че до година ще имаме един добър старт, а не да започнем с нещо в март, което се окаже, че не е достатъчно добро и трябва да го разработваме още няколко месеца. Този автомобил с така моите пилотски умения, които аз абсолютно не претендирам, че на нова писта, която карах само в петък, на дъжд, на сухо, промените условия в Англия са известни на всички. Писта е много сложна като характер и аз съм убеден, че много имам да уча още на нея да постигна като резултати. Колегите, които работим от Motec с управляващи блокове електрониката на колата, не можаха да ни направят тракшен контрол. Всички GT3 автомобили, предполагам, знаете, използват IBS и тракшен контрол. Без тракшен контрол, без падалшифт, който също нямахме време да сложим, и без моите пилотски умения, автомобилът постигна представяне с около 4 секунди и малко отгоре по-слабо от заводският McLaren, който е първи в нашия шампионат, което на около 5 км писта сами се сещате, че тези резултати са много добри. Аз лично нямаше да обърна внимание на това. Изчакваме да продължим да се борим. Може би нямаше да бъдем днес тук пред вас, ако не беше дошъл отзовал Валдо на
така на моята покана за представянето на автомобила в Англия, като казах, единственият човек, който ме е подкрепил морално през пътя до тук. Той така ме мотивира, че от тук нататък този автомобил има и бъдеще в България. Ние сме българи, трябва да направим всичко възможно да покажем, нали, нещата и пред вас, и пред цялата нация. Това, което искам да добавя още, последно да благодаря на моето семейство, на моята съпруга, която е до мен, за трудните моменти, които аз прекарвам на работа, не с нея и с нашия син и моята дъщеря. Да благодаря на всички колеги, на целия екип, специално на спортния ни отдел на Синкарс Теодор, без който нямаше изобщо да стигнем тук. Повечето картинг деятели го познават, след това на Петър, на Симеон, Нури и всички останали, които ние сме около 20 човека, които тази нощ пак, както сами знаете, последния момент, работиха до късни часове. Пак казвам, ние сме един екип, много мотивиран, благодарение на Фред, който ме направлява в правилната посока, и на Фил. Ние успяхме да направим този шорткът, т.е. да направим автомобила за по-малко от 2 години, толкова добър. Предполагам, че повечето от вас това трудно си го представят, но имаме много кадри в нашия сайт. Както казах, и Влада е доказателство за това, той ще ви каже също. Аз пак казвам, не вярвам, че автомобилът ще стане толкова добър. Но успяхме да се сборим за това кратко време. Благодаря на всички и се надявам да продължаваме напред да работим съвместно и с тук нататък и с всички вас, да направим популярно това, което Владо предложи и иска да направим като достояние на всички вас. Тук нататък искам да му благодаря още веднъж, ще му дам думата, той да продължи. Благодаря. Първо искам да благодаря на всички, които присъствате, за това, че отделихте времето си да чуете за нашия проект. Да благодаря на Росен и на целия негов екип, за това, че имаме шанса отново да видим български състезателен автомобил по състезателни трасета на Европа. Връщам се в 67-ма година, когато присъстващият тук Илия Чубрико с български автомобил при първото си състезание стана балкански шампион. Хубаво е, когато има върху какво да стъпиш и как да го наградиш. Кое е първото? Кокошката или яйцето? Всички много пъти сме чували този въпрос. За съжаление, аз днеска разбрах, че май не съм много прав, но съм убеден, че при нас е спорта. При нас първо е спорта и после цивилния автомобил лични. Минавам в състезателното темпо, представянето си, защото знам, че вашата тръпка е вънка и ви чака и ви омръзва да слушате приказки, така ще се постарая много бързо да ви го представя. Първо беше състезателния син, тръпката на бащата на Росен, неговата състезателна тръпка и тогава се роди вече и автомобила, който днес ще видите всички. Така че всички, които сме спортните хора, сме убедени, че спорта води началото. Защо избрахме GT4? Еми, три основни показателя, които регламента е поставил в този шампионат, са равни. Мощност, тегло и гуми. Тоест, в този шампионат организатора дава шанс на пилотите за изява, поставяйки ги при такива условия. Шампионатът е сравнително нов, макар че от 2007 година е започнал като европейски серии, но едва миналата година беше вече като шампионат, като година е европейски шампионат GT4. Най-ниска цена за участниците, с най-много възможности за реклама и търсене на спонсори.
Знаете, автомобилният спорт без рекламата и спонсорите няма как да съществува. Ориентиране в две категории, профи и аматьори, джентълмен клас, така че всеки от вас, без да се притеснява на колко години е, има ли тръпка, би могъл да вземе участие в този шампионат. Кои марки взеха участие за тази година? Виждате ги, ако искате мога да ви ги изброя, Porsche, BMW, което стане и шампион с холандски отбор, и индивидуално и отборно. Aston Martin, Jeanette, Chevrolet, Camaro и сигурно изпускам някой, но ще имаме възможност да ги научим по-нататък и тях. Къде изоставаме или по-точно в какво изоставаме в началото? Безспорно имаме липса на достатъчно опит в пистовите състезания на целия екип. Не случайно се опираме на Фред и Фил, нашите английски приятели, да споделим техния опит. Знаете, че преди всичко аз съм рали специалист, но му успокоява мисълта, че всички големи отбори автомобилни, когато имаха шанса рали специалисти да ги управляват, не постигнаха най-добрите си успехи. Дори във Формула 1. Липса на истинска автомобилна писта в България за подготовка, тестове и състезания. Екипът ни трябва да бъде сформиран за много кратко време. Тоест, ние трябва да заложим наистина на това, което ни подсказват сърцата и дали ще се хванеме заедно и с ентусиазъм да го правим или да се отказваме докато не сме тръгнали още. GT4 ще го видите се отвънка. Няма да го наричам зелено чудовище, защото това е зелена красавица. Тоест има възможност върху тази зелена красавица да работиме, да усъвършенстваме, да става се по-хубаво и по-добра. Но това ни е силата. С нас е и конструктора, и производители, и неговия екип. Малко екипи могат да работят директно с производители. Екипът ще е сплав от млади и талантливи, опитни и доказани състезатели. Както виждате, между вас има една плеяда състезатели български, както много млади от картинги, от пистовия шампион, тук и шампиона на България. И ще имате възможност да се повозите при тук един шампион, много млад, Гришата, който ще ви вози на пистата. Шампиона на картинга е тук Павел Лехтеров. Все се надявам някои от всичките тия хора, които присъствате, собственика на пистата в МОЛА, го виждам и Луцонев и той е тук. С една дума може да заложим на много хора и да очакваме добри резултати, благодарение на ентусиазма си, късмета на начинаещия и искрено вярвам, че с нас ще бъдете и всички вие. Какво е доказано? Цитирам един от вас, имам предвид журналистите. Нация, която може да произведе автомобил, може да произведе всичко. Е, русинският грях дал основание на българите да вярваме, че и ние можем всичко. Очакваме вашите въпроси, на някои от тях ще отговорим с удоволствие. Защото знам, че ще има и неудобни, на които няма как да ни бъде удоволствие. Нищо ли ни се бъде интересен? Атанас Марков. Атанас Марков. Автомобил. Един въпрос към Росен. Автомобилът си е наистина страхотен, но защо точно сега се състоя тази пресконференция, а не преди 3 години, да кажем, специално за представянето на автомобила? И въпрос към Владо. Състезанията имат цена. Тоест това участие на пилотите, които и тук виждаме много, ще бъде като годишна асистенция, ще трябва да си купат колата ли или точно как ще бъде формата за цялото участие? Значи аз първо да отговоря на моята част от въпроса.
Аз пак казвам и това днес, което тук успяхме да направим, да ви поканим вас и да присъстваме, аз нямаше да бия смелост да го направя. Въпросната причина е, че така изпитвам едно неудобство и винаги гледам нещата от професионална гледна точка по-различно, т.е. искам да имам нещо перфектно, което наистина е много добро и така може да събуди интереса на всички хора, за да направим това представяне. Бях го планирал да го направим в началото на сезона през пролетта, когато е и Женева, за където сме подали участие да участваме. До тогава ще отстраним още древни проблеми по нашият прототип и ще може да произведем още един два автомобила. Но пак казвам, невъзможността да чакаме за другата част от проекта. Послушах влога и решихме да го направим това в този ден. Нямаше как да стане преди 3 години, защото ние тогава имахме един проект на партия и така много мечти, които нали, сами по време на презентацията предполагам разбрахте, че така имахме голям късмет, че успяхме да стигнем до тук. Явно много ми е щастлива физиономията и ако нас Марко веднага не записва удобни въпроси. Ние не знаем още кой отборът или питаш за парите, които ще дават. Имаме идея, да. Затова казах и го бях включил, че е най-ефтиният възможност за пробив в европейските пистоли и шампионати. Казвам пробив и знам, че веднага ще бъде обявен в Чиво много други такива състезатели. Аз много добре ги знам. Много хора преди нас са постигнали сериозни постижения българи на предвид на писта като Европа и света. Няма да ги изборявам, но за първи път се хващаме с български отбор и български автомобил. Самия аз съм водил състезатели с найем автомобили към чужди отбори и на световно и на европейско. Но сега вече завъртяхме схемата. Тръгваме от България, от български автомобил благодарение на Росен. Талантите българските им се дава възможност да участват в просто заради тях да бъде създаден автомобила, по тяхна мярка да бъде направена седалката, по тяхни изисквания да бъде подготвен автомобила, а не просто да копираме или да следваме другите. Тоест, ние се нагърваме с предизвикателството да се опитаме срещу така познатите и уважавани от нас марки и конкуренти, да се бориме с тях на равни начала. За парите, мисля, че няма защо цялата аудитория да занимавам. Някой, ако появи искрено желание, ще му разясним как ще стане. Съм дошла от Гешо специалния камион. Два въпроса, едно. До тук финансирането на цялата ви дейност за ваша сметка ли? И от тук нататък дейността на фирмата ще балансира между производството на един автомобил, предназначен за клиенти, и спортна дейност, или основно ще се насочи към дейност, свързана с състезания? Да, благодаря за въпроса. Само секунда да върнем крайната част на моята презентация, защото първата част от въпроса е свързана с това. Значи, предполагам, че повечето хора не ме познават достатъчно, но има и такива, които ме познават. Аз имам не така много сериозен бизнес в България. Между другото, това пропуснах да ви го покажа. Това са кадри от Google тази година, които ги имах новия ни календар. Подготвили сме нов календар с 12 страница, който смятам, че е много атрактивен. И ще опитам има за 100 бройки да стигнат за така основните гости. Толкова просто бяха напред печатницата бързо. Тук, както сами виждате, автомобил зад нас е LaFerrari. Отстрани автомобилът Porsche 918, Pagani се вижда по-страни, а Koenigsegg е малко по-насам, просто не се вижда. Това, което исках да ви покажа в края на тази презентация, аз имам една група от фирми, която се казва Даскалов Груп. 2007 година края се разделихме с моя баща, преди това аз се занимавах с търговия, внос на авточасти и така нататък. Продължих този бизнес, много така бях мотивиран да работя с BMW. Те видяха в мен така добър партньор, подписахме договор. 2008 до сега имаме 7-то дилърство в България, в Русе.
И тази година отново сме на първо място по CSI, това е Customer Satisfaction Information. Това означава, че се бори най-добре за така, грижата към клиента. Оттам нататък това са кадри от базата на Русе. След това имам така, оставаш не много голям дял, бизнес с търговия с авточасти, в Русе всички големи градове има магазини. Това са кадри съответно отново от Русе. Имам няколко сервиза в България, този конкретно е в Русе. След това е този най-новия, който от миналата година работи. Имаме така много млад екип, който е много мотивиран. Изкопирахме изцяло, мога да кажа, с чиста съвест процеса на BMW. Внедрихме във всички останали дейности. И това така много ни помогна да направим една крачка напред към всички тези неща, които видяхте до момента. Защото без процес, без контрол на едно производство или една дейност, каквото и то е много трудно да вървиш напред. След това, това са още сервиза от София, след това от миналата година е представителство на Kia в Русе. Успяхме да надминем два пъти целта тази година продажба на автомобили. Всички знаят, че не се печели много от нищо в България в момента, но от всичко по-малко събрано. От моя ентусиазъм и от продажбата на някои недвижими имоти, които бях купил преди, успях да осигуря финансирането, което не искам да казвам цифрата, защото ме е срам, нали? Но така, доста сериозно сега качеше в момента, включая състезателна дейност, развиване на автомобила и така нататък. Аз пак казах и ще го повторя още веднъж. Основната ни цел и моята визия, както е потвърдено и от Влади, от всички хора, които са около мен и от нашите близки партньори, продължаваме състезателната дейност. Ние продължаваме в Англия. Там имаме страшно много хора, които се интересуват автомобила. Имаме клиенти, които искат да наемат, имаме клиенти, които искат да купят. Сега отиваме на Autosport с бата автомобила. Правим този автомобил, ще бъде там GT4, ще го рекламираме и там също, защото има също и английски тимови, които се интересуват от такива автомобили. От до година GT4 ще бъде включен и в British GT сериите. И в почти всеки пистов шампионат на FIA, защото това е така, как да кажа, основна цел на FIA да направи спорта по-достъпен автомобилния до по-широк кръг от хора. Така че ние продължаваме с спортната дейност твърдо напред, благодарение на която, пак казвам, се надявам да имаме най-новото и най-доброто за научния автомобил. И едно нещо открием, че е полезно да се промени веднага в следващия автомобил, който естествено ще бъде произведен по желание на клиента. Ние ще имаме няколко автомобила в Германия, в Англия, може би в България за тестване. Останалото клиента иска тъмно кафява, оранжево, червена или някаква друга такава кола. Нали? Ние не можем да държим автомобили произведени и да сравняваме с някакви други марки. Защото този автомобил е предназначен много специфично за всеки един така тръпващ ентусиаст да го притежава. Така че, пак повтарям за последно за мен, от тук нататък двете неща трябва да върват ръка за ръка. Без това, нали, аз естествено за нас спортната дейност е огромен разход, който се надяваме чрез продажбата на улични автомобили да успеем да закрием като, така, като дупка, бих казал, защото на вас е ясно, че инвестициите може да продължават безкрайно от бизнес гледна точка. Но от друга страна, без това аз не виждам път напред, т.е. без спортната дейност. Казахте, че има интерес за наемане за закупуване на кола. Какъв е капацитета ви за производство на кола, колко време трябва един процес на производство? Да, това също ще ви го разкажа набързо. Значи ние сме стигнали от там в момента. Автомобилът е изцяло проектиран с помощта, както казах, на Бред, много неща и на Фил, нашите английски партньори. От нас е дизайна, производството на части, които също могат да бъдат произведени в тяхната база в Англия. Но на мен така основната мечта от как започна да работя с първата фирма и започнах да внасям резервни части, казва се Лейн Фьордер, може би много от вас се познават, сега е CTF Trading или CTF Group. Беше отивайки в Германия, купувайки си някаква втулка и виждайки, че тя е направена в Турция или в Бразилия, не знам къде, казвам, защо тая втулка не може да се направи в България, какво толкова има на тая втулка, що трябва, нали, всички останали държави да могат да я правят, а да не могат да я правим и ние.
Така че аз съм много мотивиран, въпреки огромните трудности с персонал. Знаете нивото на образование в нашите университети. Знаете, че няма такива кадри, нали, и за другите бизнеси е много трудно да си намират хора. Знаете, че е трудно с доставката на материали в България, които са строго специфични. Аз съм много мотивиран и смятам, че трябва не само аз и други хора да се борим да създаваме работни места в България, за да можем този продукт, който го правим тук, да бъде конкурентен, създаваме така едни български, които да представим навън и да бъдем конкурентни с, така, с много неща, които вие сами знаете и защо много европейски и световни марка фирми идват да произведат в България. Така че до тук това, което сме направили, е една много сериозна организация. В момента сертифицираме българската фирма и малката ни фабрика по ISO 16949, което е най-така скъпоструващо и сложен система за определение на качеството в автомобилния бранш. Всеки един производител на части за автомобили трябва да има тази система. От там нататък английската ни фирма е сертифицирана по ISO 9000 и там ще става окончателното сглобяване на автомобила. Тоест, ние тук ще правим възможно най-много неща, но финалното сглобяване ще става в Англия, защото който се интересува, мога да му разкажа повече, има страшно много облегчения за такива производства в Англия, много съпорти. В момента Фил ми каза, че имаме писмо специално от Майра, който е най-големият тестов център, дават ни един ден безплатни аеродинамични тестове в техния тунел, който е с реални размери. Нали, сами се сещате, това струва от порядъка на между 20 и 30 хиляди евро, ако трябва да си ги паунда, ако трябва да си го платим. Сами се сещате, че ако нямаме този сапорт на финалното сглобяване в Англия и така нататък, това няма как да случи. Говорим за уличния автомобил. Състезателният автомобил ние може да се разглобяваме на всеки да където решим и да го доразвиваме. Така че в момента пред така пое риска, взимали сме изцяло ново помещение, което е порядъка на около 1000 квадрата с възможност за няколко места за сглобяване на автомобили. Ние имаме много възможност да произвеждаме части, не сме ограничени към обема, защото има много големи халите в Русе, които в момента не е използвано пълноценно. Така че дай Боже да има поръчки. Смятаме, че имаме капацитета да обучим хора, желаящи да работят. Млади хора дошли при нас с желание да работят, ние не ги връщаме. Веднага им намирам някаква работа, тестово, месец, два, три, по-малка заплата, нали, за да видим те наистина дали с желанието се притежават и някакви възможности. И оттам нататък, ако те проявят така творчество, интелект за развитие, остават при нас, ако не, продължаваме да търсим други. Така че имаме абсолютно пълния капацитет. Целта ни е до 2 години да стигнем 10 автомобила на месец. Пак казвам, ние не се целим в масово производство, което веднага ще намали отношението към клиента, възможността за тясна реализация на неговите желания, участието в състезанията и така нататък. Ние се целим в един голямо количество автомобили, които наистина да може да бъдат обгрижвани нашите клиенти максимално добре. Печалбата, която сме си планирали, ще ви кажа и това, защото сигурно някой ще попита, е много малка на автомобил. Автомобилът, уличния вариант, в Англия сме го обявили за 60 000 паунда без ДДС, което те ни се смеят, че това било страшно ефтино и че такава цена нямало никъде. Да, аз не искам да го продавам за 100 000, например, защото тогава ще срещна така конфликт с моето вътрешно желание да има възможност и други хора да нямат този проблем, който аз срещнах с намирането на такъв автомобил, да имат възможност да си го купят и да го тестват. Нали, не става дума за така, естествено, че трябва да има бизнес модел и да се възвръщат инвестициите и така нататък. Но моята основна цел е, пак подчертавам, да имаме възможност да вървим напред и да предоставим един продукт, който да прославя България, да развива фирмата ни напред на една много конкурентна цена. Така, значи аз, както подчертах, нашата база в Англия се намира в град Хинкли. Това е на 7 мили от Ковентри и на 20 няколко от Бирмингам.
Това е точно по средата между Донингтън парк и между Силверстон. Много удобно място за състезания, тестове и така нататък. Оттам нататък за района на Англия ние нямаме нужда от друга точка на сервизиране, защото, както казах, при този обем автомобили всеки може да бъде обгрижен максимално най-добре, било на място, било чрез докарване на автомобила. Ще ви разкрия една тайна, един от менеджерите на една голяма тунна фирма на Porsche прояви желание да се включи в нашия проект. Той ще дойде на Autosport, има желание да вземе правата за цяла Германия и той да поеми представянето на автомобила, продажби и така нататък. Моята основна идея, аз искам да откривам, както се казва, топлото в България. Кажа ми как работят BMW и всички останали марки, номинират си дилъри, те си купуват по един тестов автомобил и оттам нататък клиенти намират, продават го, се реализират, обслужват и така нататък. Ние не можем да обгрижим, примерно, държави като Италия и Испания и така нататък. Искам да кажа, че примерно дилъра на Ariel всички продават тази интересна кола в Италия, искаше да не стане наш дилър и изчакваме да направим нови автомобили и така нататък. Имаме страшно много изисквания. Запитвания за такива неща, за Холандия ми готова такава фирма, която естествено трябва да бъде проверена. Нали, нашата основна цел е да стъпим в Германия, Англия. Естествено и тук в нашия регион, ако някой има желание да притежава този автомобил, бихме се радвали много. Оттам нататък продължаваме да го развиваме и се реализираме, че става чрез нашата пиварска мрежа, както ще бъде. Други въпроси, заповядайте. Аз имам един въпрос на Лудо. Тъй като разбрах, че работата с ДВ е много възможно. А двигателя е американски. Това означава ли, че в този момент, че се видите, ще се останете? Ами не, ще ви кажа причината, поради която двигателите американски. Просто BMW няма политика да продава двигатели на такива фирми като нас, защото те не знаят кой как ще го използва и така нататък. Продажбата на един BMW двигател става връщане на стария, което ти на практика не си собственост на този двигател. Първо. Второ, което е най-ефтиният двигател, който е с доста по-ниска мощност от този, струва 3 до 4 пъти повече от този. Значи цялата на базовия двигател на този автомобил, който е оранжевия и лунишен вариант, е около 6000 паунда без ДДС в Англия. Без електронен блок, без динамо, компресор и така нататък. Сами разбирате, че на тази цена нали, няма кой друг двигател да бъде конкурентен. Говорим за мощност от около 450 коня, въртящ момент 600 литрометра. Разход при каране до 100 км 10-11 на 100. Нали, и такива възможности за апгрейдване на този двигател, който малко двигатели по света позволяват. Сега се връщам от Индианополис, от най-големото тяхно рейсинг шоу, казва се Professional Racing Industry. Искам да ви кажа, че тези двигатели с доста подобрение стигат до 2500 коня, което не е наша цел, защото този автомобил вече става трудно управляем. Повече от 500 коня, който е следващата вариация на този автомобил с LS7, който е предпоследния корвет. Двигател е 550 конски сили с 7000 оборота максимални обороти и с около 670-70 метра висъчи беши. Този двигател на 1150 кг, искам да ви кажа, че дори с IBS Traction Control много трудно се кара. Ама нашата цел още веднъж е автомобила от улицата да отиде един наш клиент в Европа и да кара един Track Day съвсем без някакво така за удоволствие и да може след това, тръгвайки си, да си кара колата по улица съвсем нормално. Искам да кажа нещо много интересно, което ние направихме на уличния автомобил, заимствайки го от спортния. Ние имаме променлива система за регулиране на окачването чрез push-rod система, която всички познават от Формула 1. Тази система има възможност за половин час на състезателната писта окачването да бъде твърдено с около 35%. Т.е. без промяна на амортисьори, пружини, някакви настройки, просто сменя една штанга от една дупка на друга и автомобила става доста по-сериозно, твърд и устойчив на завоите, така че дава страшно много възможности за апгрейдване и тунинг по желание на всеки един клиент. Защо не си сигурен?
Ами е, тук е една от причините с тази червена рокна, името да е син. Връщахме се от това картинг състезание, вече бяхме доста напреднали с този проект и трябваше да му измислим име. Слушахме песента на Pet Shop Boys и с син, и понеже аз винаги се чувствам в такава неудобно положение, когато съм на работа, на състезание, не мога да съм семейство и така нататък поради тази причина. И го намирам това за един признат грях, защото пак казвам, не е лесно всички, които са деятели на моторния спорт, дори вие журналисти знаете, че трябва да дойдете в почивния ден, да си отнемете времето, да направите някакъв репортаж и да снимате. И аз казах, това е нашия грях, нали? Тя даде идеята за името, допитахме се нашите английски партньори как това би звучало, но те казаха, имаше Ламборджини Диабло, защо пък не да има класин? И така, съвсем просто. Изкушавам се с риск дори да ви се обиди някои, но сега си давам сметка, що Росен не е представил първо в България автомобила си и идеята си. Каква асоциация правя? Като видим българите хубава жена, вместо да ви се възхищаваме, ние бързо да не се влечеме. Сега, представихме ви хубав автомобил, идея, но ние тръгнахме да го оголваме Росен и той така учтиво отговаря с подробности. В Англия нито един въпрос нямаше откъде взехте парите, какво ви е финансиране. Питаха за колата, радваха се за колата, не идея. Ние бързаме да влезем в подробностите. Според мен ще имаме шанс всеки един, който се интересува в специално определено време, да ви запознае, няма какво да криеме. Сега да се порадваме на колата и на нейните възможности, защото видях, че повечето хора излезнаха вече нетърпеливи на дънка. We'll be right back.
Thank you.